Какво става, момчета? Продължаваме Outlast и тък му фърлих малко единца в кинефа. Няма да ме намери. Така се прави. Така се прави моето момче. Да му постремаш нещо. Ето и ще. Ало? Закрила на детето ли? Ай, тук лудата ми жена тук не спря да пуска детето ни през по една парзалка и по глава. Първото се опита да го удуши на вчелване. Сега искала да го изкъпи пред сеанса да не го удави. Пусна го в тоалетната, моля се бързо, заселете се с колата, тая жена ще го умори това дете. This is Sparta! Сърничките поне знам къде трябва да ги оцеля, май. I have been trained. Ма ще го изпляскам в главата! Бъй в главата, точно! Скул! Виж къде спря, възможно ли е това нещо? Не, трябваше да умре. Трябваше да умре. Топките му, боже, къде го наръга? Боже, отряза ли му го? Някакси дея знам. Ей, то с чак мая са блякал, ще го еба в стата. Садно мазо иска да правим. Виждам с чурлето. Жега, подскачай, давай зайченце, подскачай. Имам една дървна барикада, трябва да я сложа някъде. Ти ще еба грузофилче. Ти да не падна, човек? Да ебах майката на един и на другия весел! Чувайте тия говняри, бе! I told you, little piece of shit, I told you! Направо на рейдж, които тука, човек. Убили ги идва. Ебах им майката, ще им ба путката лели на тия говненца мръсни. Щупих им гърбовете направо. Сериозно. Те обсъждат, изрязах си ногтите, изплюх са, изкарах един марсол през носа си. Те само това им е в устата ми, ето изсрах се и не си избърсах газа. Ей такива лайна. Умряхме, човек! Няма, аз умрях. Майко му, what the fuck? Няма, аз съм мъртъв, човек. Няма, аз съм мъртъв. Motherfucker, you survive! Shoot me, motherfucker! Shoot me! Майко му, то се излезе от нищото, от... Ай, стреляйте, бе! Абе, не по мен, бе! Затова се научил на Боже, господи! Какво се случва с тази игра? О, мага, бе! What the fuck? О, мага, бе! Стрелба на посоки! Едното падна, едното умря! What the fuck? Краш каза, скочече. Добре, на... Знаеш ли трябваше да тук? Мартине, стига... Кой е прав, бе? Кой е прав? Мартине, човек, следвай на, бе! Той пише бец. И беца, ми се ебеме и сега като оставим. Между другото, да, знам, а миналия път много нечестно го направи, човек. Да си печелиш пари наш. Какво да правиш? Как ме занимава да се печеливш, човек, what the fuck? Някой знаеш какво стана, човек? Не мога пъщи. Игра направо не е за мен. Идвам за вас, бе, келиши! Дай ми диамантите, бе! Какво ти кой лут? Бързо!
Не! Това са двамата с пишките май. По-леко е, по-леко е. Вие блъска толкова силно. Не, ще ме бъд. Ой, Макс са отмени, бе, Макс са... Къде? Бързо. Май трябва да... Бъде, майка ти, да, изкара ме акъла, майка ти, да. Ама, трябва да сме... Не, устай ма, приятел съм ти. Надолу, бам, бързо, ма бам за кръка, няма да е чисто. Не! Добре, бе, маняк, вече бях минал, бе, как го направи това е нечестно, бе? Маняк, ай поснима. Молята. О! What the fuck? What the fuck? Какво става тук, бе? Та стабилно е загоряла. Аре, бе, спри да се потъже. Спри, бе, дръж се малко на положение, бе. Сега ще има много порнографии тук. Не, се. Направо ще ми блокират клипа тук. Не мога да го спра. Бăi, майка ти да ебам мръсна. Fucked up situation. Майка ти мръсна да еба. Бăi, направо ми изкара ангелите това копеленце. Бăi.